Динамо не по-награждаване в дисциплината троен скок мъже. Състезателите ще бъдат наградени от професор Огнян Миладинов, преподавател в Национална спортна академия, дългогодишен национален състезател в скока на дължина за мъже, майстор на спорта. Трето място и бронзов медал на троен скок мъже, Орлин Орлинов Сливен, 13 метра 90 сантиметра. Второ място и сребърен медал, Арамай Сарксян, Армения, 14 метра 91 сантиметра. Шампион и победител на троен скок мъже в 39-я турнир Нови звезди, Момчил Карайлиев, Сливен, 16 метра 23 сантиметра. Победителят Момчил Карайлиев получава и специалния приз на името на професор Янош Брогли, национален състезател на троен скок за мъже, дългогодишен преподавател по статистика в Национална спортна академия, ръководител и основател на катедра теория на спорта към Висшия институт по физкултура.